Сигналът за колата, която пуши, е подаден в 22.30 часа от случайен минувач по улица Хасковска в Димитровград. На място веднага пристигнали полиция и пожарна. В хода на гасене огнеборците открили трупа на 56-годишния мъж в колата, паркирана близо до транспортна фирма, в която е желал да започне работа. По обяд той е пристигнал в Димитровград, тъй като от първомайското село Езерово, с желание да стартира работа в въпросната фирма, но е бил в видимо на трезво състояние и собственикът е отказал да разговаря с него, докато не изтрезнее. Той се е качил в колата си, въпросният Opel, и по-късно, когато собственикът си тръгнал от работа в 7 часа, все още е стоял в нея, без да е изтрезнял. Няколко часа по-късно е подаден и сигналът за пушещия автомобил. От видеонаблюдението в района се вижда, че липсва външна намеса спрямо колата и пламъците са тръгнали отвътре. Полицаите са отцепили района и са открили мъжа, чийто труп не е обгорян, най-вероятно е задушен, тъй като при огледа полицаите откриват и огарки по седалките на колата. Тялото е откарано за аутопсия и се очаква след нея да станат ясни точните причини за смъртта. По случая е заведено досъдебно производство.